Здравейте хора, аз съм Тайк от канала Bugs Dax. Сега ще разсъдя малко за канала. В канала сме двама души, аз и Сетко 350. Главно канала ще снимаме на геймплей и и влогове. Ако ще, може да посетите нашата фейсбук страница, която се казва Bugs Dax. И да, това беше от мене и до скоро!